И коста хора, с вами GamesBG и това е първи епизод от Rocket League. Купих си я преди 3 дена и съм абсолютен нуб. Ще играем едно в едно срещу смоките, 1, 2, 3. Аз играхме един матч, ама се прецака. Ще играем на хубавство с баскетболното. Трейдваме, да? Логика. Ще играем два матча, единия. Чай, ти влезни в сървър. Аз ще играя първата игра с клавиатура, втората с джойстик. За него не знам. Да. Влезни на Orange. Чай, че то ще пусне, то почна времето. И то скача си топката. Идвай, добре, ай, играем. Ай, ти си тролер, бате! Глед, аз те чакам, ти само някакво си ми... Аз викам, кога почваме, ти само си минаем в кара. Добре. Да бе, нали бе, да, уж, нали, уж. Да ти бях карал 100 гола тогава. Къде? Бе, тука, бе. Ми за кеф. Иди спокойствие! Сега яш! I am the one, yes, I don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. Абе, средата ми да бе, какво са такова? Са бустовица! Защо бе? Прескочих, влезнах ти в твоя кош, бата, и се качих нагоре. Къде е топката? Видях. Yes! Фак! Сука! Evo Games BG хаштаг, когато Evo Games BG са. Така скочил е! Скочил е мой! Да! Фак! Не. Защото не знам как. Какво става? Нема човек! Фак! Беги! О! Йес! Скочи бе! Какво правя бе? Ще си скарам мопък и къде става? Какво става? Къде е топката? Топката къде е? Видях! Задно, какво става? Не бе! И аз съм тук. Избича поне. Ари бе, Рамос, помогни ми малко. Трябва ми Серхио Рамос. Трябва сам Меси да дойде. Или Дибала. Сука бе, не мога да се извърта. Пича, той ще не е разбрал, че снимал. Аз казах, че се прецака предишната. В смисъл, той ме би миналата игра, но просто се прецака. Не! Да. Ще играем пак също. Няма смисъл да сменим. Как че ще едно небо? Глей как бута бе, глей какъв е мазан. Да, друг път, нали? Гол! Кош, също. Това беше... Не бе, това беше епик, как пропуснах топката така бе. Не бе, гледай колко съм тъп бе. Не мога игра с клавиатура. Там видеоигра. Защото съм свикнал много да играя в FIFA и то с джойстик. То за какво ти е диск бе? Диск. Yes! Видя съм, не. Съд! Не! Как ще вкарам? О, леле. Не.
Човек! Спами десния, бе! Гледай какво направих. Гледай, това беше бъгало! Това беше бъгало, човек. И ти си бъгал. Това вече не е честно. Ага. Да, бе, човек, не. Не, аз повече няма играм. Не! А при мен не ми се дига, ще му дигна. Ой, да ти... Гледай, бе! Не мога да докосна топката. Къде си? Мързай! Така ли, бе? О! О! Бати изчистването! Аз съм си чист буфон, да. Ми те е, бе. Карах ли? Къде е топката? Не, защо това влизаше? Това влизаше. Така, гол ли? Коста. Не, човек! Как е? Не! Fucking shit. Много малко трудно. Не! Да! Fuck! Какво стана? Fuck! Не! Ой, човек! Това първият ти гол беше трол. Не ми пука, ти тролиш. Почваме ли? Няма смисъл да пускам, цъкни реди. Ето сега да включим джойстичето и да изключим мишката. Айде цъкни реди. Аз съм бул отново. Сигурен? Две бул. Не мога, ти си бул. И Сорин ще бия, бе. Сега ще бъркам, защото един път джойстик, един път на кова, един път клавиатура и... Защото си нуб. При мен пише, че твоята е синя. Аз съм розовия, не ти. Аз съм... Но ако тази игра аз те бия, ще има 1-1 накрая. Само дето не знам, с което ми е по-изи ще игра с джойстик. Не! Yes! Ой, какво става? Аз се върта само като пумпал. Yes! Не! Пис! Yes! Рект! О! Ой! Скочи! Багя се! Не! Не бе, защо се... Не можем да оцелим топката. Поне аз мога да оцеля, викаш. Както пускаш то. Викаш, това имаше логика, нали? Поне ти. Да. Не! Yes! Обърни се, бе, той ще ми вкара докато се обърнеш, бе. Бах ти колата, човек. Не! Ще влезнах ти в полето. Yes! Има прогрес. Yes, има прогрес. Fuck! Беги, бе. Какво да бегиш?
Ще си буя чехлите. Ще си ги буя. Тя си буи чехлите. Не. Yes! Yes! Не! Не! Защо? Обърни! Със задница! Да, явно. Обърни! Не! Какъв добър дрифтьор, логика. Ти си дрифтьор, бате. Хаштаг the best logic! Fuck me! О! Yes! Не! Не! Fuck! Yes! Мерси! Мерси, аз си отивам. Мерси! Айди, бе! Айди! О! Обратното копче, логика. Обратно копче. Не! Сега това ще багяса, нали? Yes! Няма да багяса, супер, мерси. Yes! First goal ever. Ти си нупчи, па ми викаш first goal ever. Как те запратих там? Не. Мерси! Фак. А ти първата игра колко ме би? 2-1. Значи сега резултата е 2-2, нали се сещаш? Не! Yes! Защото нали сещаш, че 2-2 е истински големия резултат. Защото ти ме водиш 2 гола и общо имаш 2 гола. Аз един и от тая игра 1-2-2. И ако не вкараме, ще изиграем още един последен. Беге. Не. Пак ще си играем на това. Много искаш. Мисля, че съм го чула. Ама не го знам. Следващия епизод може да експериментираме. Да, напишете ми в коментарите дали да оставя най-яките моменти или само те да са изрязани или е така на цяло. 2-2. 2-2 е резултата. Меси! Меси викам. Не бе, обърни се, да. Не. Добре, горе ще се върнем като влезе другия матч. Ето ни на славния финал. Добре. Пак съм с джойстик, не знам. Просто. Да какво да вклипа, вот? Не разбрах какво каза, викаш нещо в клипа. Аз съм го стартнал. Да, той е много тъп, сега оставете това. Аз нали ти казах пускам клипа? Казах пуснах клипа, не ми се блъска и така. Ой. Yes! What? No! Защо излез тъпа топка, мате, топка? Гледай, сега ти ме изпревари. Буст! Пис! Yes! Fucking. Рект, бате! Фак. Не, защо? Грешно копче! Не! Скочи! Не! Yes! Yes! Да!
Жега? Наопаки. И аз това ще правя. Какво си мислиш? Какво си мислиш, бе? Фак! Yes! Обърни! Фак! Айде, какво става? Къде си, бе? Пауър! Имам чувството, че живота ми е на ръба, човек. Yes! Качи се! Не, фак. Вече е фак. Пусни бустовицата! Не! Обърни! Сука, не! Обърни! Не! Гледай, мога да посоча топката, аз толкова след топката! Ти за първо затова. Търпо! Навършната троля лате. Yes! Смърни, бе! Рект! Пиз, бате! Защо? Защо скочих? Не! Yes! Авто! Фак! Не, обърни! Не. Аха, налил е! Гледай го какъв е тролер. Не! Ага. Мерси, чао. Защо? Тролололо фейс. Направо. Тролололо фейс. Хайде сърпрайз такъв. Задностранично петичка. Айде, не мога да се обърна, бе, човек. Не! Вкарах си я към моята врата, аз съм ретард. Вкарах си авто! Не! Вкарах си авто! Не, бе, метавс, как ще си вкарам? Обърни! Ще скочи! Сега ти прескачаш топката удар! Не. Ти не снимаш. Аз пак снимам, ама не ми лаги. Така! Задо! Фак! Аз тебе ще блъскам обаче. GG! Да, хора, това ще бъде от този клип. Надявам се ви хареса. Ако е така, смажете лайк бутона просто. И ако се абонирайте, ако още не сте. Аз бях нещо. Бъркам си името, аз съм так. Чай напак. Да, хора, това ще бъде от клипа. Надявам се ви хареса. Ако е така, шибнете един лайк и се абонирайте, ако още не сте. Името още ми е сменено, но да. Това ще от мен и от следващия клип. Довиждане.